Move Sound przedstawia. И така пристига един много специален поздрав от името на Печкара и неговата съпруга Айсето, като поздравят техните деца Алишан и тяхната снаха Елис и тяхното внуче Емир Шампиона, Печкара от Ловеч, шампиона на Белгия, най-добрият, единствения непобедим Печкара и сина му Алишан, мета на Белгия, Белгия, да страдам се по вас, какво искате от моята душа, да ни ви дадо моето сърце, в очите ме гледате и ме лъжите, и за Печкара Бановеца говорите. Искате от моята душа,
Рязани съм баровеца, говорите. Гледахте една продукция на Данаилов Саунд.